не иска да ѝ погледне. Абе, защо не му кажат нещо на този човек? Аз това не мога да разбера. Абе, има хора му кажат, сега му кажат. Не, е, дедо ти какво вика? Абе, каза, не. Ние не сме политичарите и политичарите там да си говорят. Дедо, така... дедо обрана от работа и не знае нищо. И аз нямам време да разговарям не с дедо ми, аз разговарям с други човека, що са шопарая, що ще правят и тия знаят, но тя е оригинал така. И иска да сега повече са направи собрани и да му каже нещата, кое ти какво е. Кого друшо македонство да се снимат, иска сите да знаят. Повече не може да погледни ни. И на посолството македонско, като дойде сега да му каже, що ти бизнес бъркаш в новия урата, новия ура. Вземате помощ от Канада, от Америка, от Австралия, от всегде. Ти крадете, ти защо си дойде до това? Да крадиш пари, да го мамиш ой народ? Не искам и така. Нека да има, нека да има да речем в... Я си, то ми е трудно, мене. Мала преспа, нека да има македонско дружество, но нека да има българско. Нека да има българско, то ще получава също повече. Ай, ти получава също. Също ще получава повече. Ласо тир, моля, о, ласо тир, моля. Ти защи кажеш нещата. Отворя ръкручка по пъти. Ока не можеш да объркаш, има други ора, други момчета, но ти бъркаве ние, моля. Защо мога страшно да се страши? Защо да моя майка да овие, моля, сега показа народ, моля. Ние сме българи, овие го изхвърля друго, моля. Чакайте, моля, стопирай само. Види, че бъда годината. Така слабагарята сликай, моля. Слабагарята е пубо. Уйче, вчера как помина там? Да снимаме новото село тук, Средна Горица. Да. Уйче, какво помина вчера? Ама реч, тоа е тоа.